Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео на Ванко. Както виждате, днес ще играем Brawl Stars, но този път няма да сме сами. Ще играем с Станок. Станок, кажи здравей на публиката. Здрасти. Както виждате, сега ще му разгледаме акаунта. Вижте, има 20 000 купи. Добре. Gold 3 е. Не игра ранкет. Той не играе ранкет. Бил е Gold 3. Стигал ето там сигурно. Ето сега и броулърите, нека да му видим. Акаунта му сега да покажа. 2020 е създаден. Има 70 броулъра, почти всички има. Така ето ги. Баяса. Имам доста хубави, има Спайк. Има Леон, не знам, аз май не го видях Леон. Леон, нямаш ли го? В другия акаунт. Да, забрах да спомена, че има няколко акаунта. Сега може да даме реди. Сега ги скъсахме хора. Защото мога ви кажа, че той е много добър играч. Много добър спра. Сега, то не се знае. Може пък и да изкарам късмет. Добре, сега. Чакай, че на мен ми бъкна. Добре, заредим. Добре. Междуто и на двама ни акаунтите са 2020. Но май моя беше 2021. Бе. Ще видя после. Сега, виж сега, аз не играя много. Аз преди не играх много, защото не беше известно. Аз от друг играя. Аз имам и друг акаунт, хора, но акаунта ми е в другия телефон, но там не ми е канала. И тук умряхме. Да. 5000 човека ми влизат. Тук нямаш как просто. Трябваше си някакъв бог, за да стане. Добре, що ходя към тях? Така. Аре, не, дей молята, дей молата, пич, молата, бе! Молята. Извинявай, че тото го говоря. Добре. Да, забравя да спомена, че Станок е много добър с боли. Ауч, къде си, бе? Съжалявам хора, но това е по нашата силия. Хубаво, че ще получим стар дроп, да? Сега, няма да получим стар дроп. Нищо. Сега ще получим, като бием. Дано да бием, да. На дул се получава или на второ, или на първо нещо. На трето не. Защото на соло шоудауна май на трето става. Да касем. Мам. Май не сме. Малко не са получим. Ще видим тактиката просто. След 56 минути мога старта да се зелените безплатно. Окей, сега да видим. Дано да успеем, защото нас това не е целта. Така, почваме. Ще заредиш ли игра? Добре. Към. Не знам защо по краищата на този мап кутиите са много по-старите. Излизат по-старите. Това е ново.
Да, може да, както си Стано каза, може да пишете коментар. Това странно ли е според вас или... Не, може да пишете дали е ново или е старо. То... И умряхме такова. Ей, аз пускам ти коте, ама нема батко. Променяме тактиката, сменяме броуъра на... Тоя. Скъсахме ги. Защото между колета е много добра, нали? Колеца казваше. Мапа? Не бе, аз говоря за броуъра. Да. Аха, добре. Колето. Не, колет. Ето хора, вижте тук как е странна. Да, наистина, по-така тъмно е. Сякаш от старите. Ами ето, хора, може да пишете коментар. Дали го имало и преди. Или сега са го добавили. Охо, Едгаро. Пишете какво е. Също е така. Дали е бък? Според мен е просто бък. Суперсел са... Мале, то ще как ще му уби. Суперсел просто са объркали. Не е бък със сигурност. Всъщност, ако се замислиш, имат много работа и може да са го направили. Това беше най-юзлес супера. Да, знам. Дори не го убих. Ти даже не му се дими. Взех му. Казах почти. Охо, тая дет. Бе. Ара, някой друг. Как ми стилна кила, бе? Нищо. До мене. Имам супер. Ево. Ело. Опа. Стой. Браво, убихме една тегавя. Той между другото е... ще умрам. Това, което ще да кажем, че този броуър е от най-отвратителните. Аз за жалост го нямам, защото тогава не играх. Бях си взел почивка от Brawl Stars. Бе. Шейт. Отвратително как сега не видим. Той пак и през стените би. Добре, тук сме. Да, то се знаеш. Браво, бе! Личи с кой про. Добре, изпълнихме квест. Стардоп. Да се молим хора. Моя късмет е за никъде. Чакай само да си взема нещата, бе. Охо. Пак стардроп. Да се молим хора. Лайкнете видеото, за да получа нещо хубаво. Епик. Кажем, че нещо. Добре хора. Нищичко не получих, то е ясно. Иначе аз не ви карам на сила да се абонирате, да лайквате, ако вие искате. То не е задължително. Не е вярно, задължително е. Не бе. Аз казвам, ако искат. Защото знам, че много ютубъри веднага казват абонирайте се и лайквайте. Да, именно. Вижте колко абонати са събрали. Да, ма, така хората ги мразят. Аз не искам да ме мразят. Не ги мразят. То тебе да знаят 5 човека на кръста, кой ще мрази. Чакай, че видео... Чакай. Добре. Сега ще ги изкъсаме. Опа. Точно те са взе. Добре, бе, това не се получи. Хора, аз мисля до тук да е клипа. Ако искате продължение на нас двамата да играем, пишете коментар. А от нас, чао!